Историята на ромите е пълна с неточни факти. Дори думата гюпти или гюпци е плод на фантастичното предположение на няколко заблудени хора при първата им среща с роми. Прародителите на ромите всъщност са дошли от Индия, а не от Египет. Първата вълна от ромски изселници тръгва към Европа между 10 и 11 век. През 12 век те преминават през Персия и Армения и достигат Византийската империя, където заживяват шатри и се захващат с характерните за тях занаяти. Но скоро след това Византия е превзета от Османската империя и много от ромите бягат на запад. Османците обаче се оказват много по-гостоприемни домакини от лошите европейци. Следващите няколко стотин години от Ромската империя са белязани от възходи и падения. Те са радушно прияти на територията на днешна Румъния, но това гостоприемство бързо преубива формата на 500 годишно робство. През 15 век Западна Европа е първоначално възхитена от тези нови цигани пилигрими, но скоро запява друга песен. През 18 век просветена Испания показа своята признателност към ромските си гости за това, че са й дали фламенкото, като ги затваря в трудови лагери. Но ромската история има и своите светли моменти. Ромите стават пълноправни поданици на необичайно авангардната руска империя, а османската флота се възползва от техните железарски и ковашки умения. Почти по същото време, когато Америка отменя робството, Румъния се осъзнава и също освобождава ромските роби. Обсети от желанието да се махнат от тези земи, ромите потеглят към двете Америки, Южна Африка и Австралия. Уменията по езда на ромите се оценяват по времето на Първата световна война, която е и последната война, в която участват кавалерийски войски. С разделянето на Австро-Унгария, част от ромите имат лошия късмет да попаднат в Австрия, която в последствие е анексирана от нацистка Германия, където ромите биват стерилизирани, подлагани на експерименти и затварени в концентрационни лагери. Ромската дума за Холокоста е пораймус, което означава поглъщане. Според данни, жертви на този геноцид стават между 250 000 и 500 000 роми. Оцелелите получават оскъдна помощ и почти никакви компенсации, а тези, търсещи справедливост, са заклеймени като лъжци. След войната ромите, намиращи се в комунистически страни, получават странно равноправие, попадат под същата тирания и цензура, като всички останали. И ромите се организират и създават Международния ромски съюз, а днес се борят с проблеми, свързани с здравеопазването, заетостта и образованието. Този народ е изминал дълъг път от гоненията и робството, той стига до политиката и борбата за свобода. Но ще успеят ли да победят предразсъдъците и да извоюват свободата си?